Долу. Мисля да направя джани. Ето такава рокля. И ето такава коса. Отново обаче не ми дава да си смена цвета. Взимаме си микрофонче. Взимаме си едни ето такива обувки. Хайде да направим ли. Мисля да е ето такова лицето. И аутфита ни е готов. Нека да видим. Да, и естествено в чата просто решават да си пишат някакви истории. Ето вижте. Буквално почват историите. Ужас. 3, 2, 1. The fashion show has begun. О, първата съм даже аз. Окей. О, не, това не искам да го гледам. Мерси, следващия. И казва, че е даже Били Айлиш. О, не. Окей, actually не знам кой е това, затова ще дам... Ще дам 2 звезди, защото може би тя има любим човек. Такъв... Не знам и аз. О, не. Защо? Не. Вижте, аз имам проблем с косата и не мога да си слагам, но просто ползвайте кода за косата, окей? О, не, стига. Не знам какво е това. Ще му дам 2 звезди, но със сигурност то ще спечели първо място, защото изглежда много странно. И... Моля? Добре. Окей, съгласна съм за второ място наистина и за първо, но за трето... поне не съм на последно смисъл. То са 9 места. Добре. Да, естествено не мога да си махна другите неща. Ужас! Ами това беше видео.